Въпреки богатата история на спелеоложкото движение в страната и международното признание, все още съхранението на богатствата в пещерите е изправено пред множество проблеми. До момента са били правени два опита за приемане на закон за пещерите. Все още неуспешно, коментира ръководителят на туристическо дружество Приста Сашо Попов. Той допълни, че до сега България остава единствената страна на Балканите без такова законодателство. Въпреки това, в родните пещери има много какво да се види, но то трябва да остане там и да бъде съхранявано и опазвано. Имаше изработен проектозакон, съвсем готов, който влезе на два пъти в Народното събрание, в 39-то и в 40-то Народно събрание. Той беше преди 7-8 години. Но и двата пъти оттам не го уважиха, не го внесоха в пленарна зала. Единия път стигна до комисия, другия път до никъде. Просто не му се обърна достатъчно внимание. Сметна се, че това явно не е според хората, които са били там, не е толкова важно, а пък всъщност е национално публично богатство. Това е ценно за България и не само за нас, за бъдещите поколения. Сашо Попов допълни, че в други държави не може да се влезе в дива пещера просто така. Трябва да бъдат уведомени местните власти и да се получи изрично разрешение. Пещерите са едно такова особено място, което се оказва в България много лошо защитено. Пещерите са природно богатство, като природни феномени. Пещерите са източник на вода. Половината, не, но една трета България пие карстова вода, т.е. от пещери, от подземни кухини. Пещерите са богати от към животински видове, уникални, защото там е тъмно, закътано и там има уникални животинки. Пещерите са богати от към археология. Човека в цялата си история е живял най-много в пещерите и само последните 10-12 хиляди години навънка в селища из България има над 6000 пещери. 6200 са картирани, имат документация, папка в картотеката. Всяка година се откриват и нови по няколко десетки. Въпросът е, че от тия 6000 и нещо пещери, 120 са природни забележителности, още няколко стотин са в границите на резервати, природни паркове, Натура 2000. Тоест, 1000 пещери, да кажем, са защитени по някакви закони, параграфи, наредби. Останалите 5000 са на абсолютния произвол на съдбата. Те са богатство, което ние сме оставили и така, което се разпилява, унищожава, замърсява, разграбва. По повод годишнината от организираното пещерско дело у нас се организират две международни конференции, както и издаването на няколко книги. В понеделник ще бъде открита и изложба «Ние пещерите» в музея «Земята и хората».